Плаши ли ви мисълта за подреждане на цялото жилище? Не е нужно да посвещавате цял ден на подреждането. Дори една малка промяна може да има голям ефект. Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Мари. Ако търсите идеи за по-организиран и уютен дом, вие сте на правилното място. Плаши ли ви мисълта за подреждане на цялото жилище? Спокойно. Днес ще ви покажа как да организирате дома си стъпка по стъпка с минимални усилия и без стрес. Много хора правят грешката да започнат да подреждат целия си дом наведнъж. Но това е прекалено амбициозно и изисква прекалено много усилия и най-вече време. Един съвет – започнете от малко пространство. Например, шкаф или рафт. В моя случай аз започнах от кухнята, като първо подредих шкафа с приборите. Отне ми само 20 минути, но ме накара да се почувствам, че съм постигнала нещо значимо. Не е нужно да посвещавате цял ден на подреждането. Вместо това, може да използвате методът на 15-минутните интервали. Настройте таймер за 15 минути, свършете си задачите и след това си починете. Когато подреждам, аз обичам да си пускам музика в YouTube или някакъв подкаст и това прави процеса много по-приятен. Една от най-добрите стратегии, която може да използвате, е методът на трите кутии. Първата кутия е за вещи, които искате да запазите. Втората кутия е за вещи, които да подарите или дарите. Третата кутия е за вече ненужни и захабени вещи. Аз приложих този метод, докато подреждах гардероба си. За моя изненада открих, че някои от дрехите не ги бях обличала от години. Част от тях дарих, а други просто изхвърлих. След като приключите с първата задача, отделете момент, за да оцените свършената работа. Дори една малка промяна може да има голям ефект. В моя случай аз винаги правя снимка преди и след и това ме мотивира да продължавам. Да започнете организация на дома не е толкова трудно, колкото изглежда. Не се страхувайте да използвате нови методи и системи и се насладете на малките победи. Харесайте, ако видеото ви било полезно, и споделете в коментарите кой ви е любимия метод за подреждане.